Какво хубаво време, море. Моите хора. И баси колелетата! И баси предниците, къде правят тия момчета, бе! И баси колелото! Чарави ми то! И баси мамата, човек! И баси гъста дет има! И баси спирачката! И баси фирарито! И баси черния дет мина! И баси вълните! И баси нещата! И баси нещата! Май! И баси нещата! Спри, бе! Вани! Спри! И баси колелетата дете имаме! И баси фирарито! Имаш ти? Да, ми вам правим спирачка. Ти викаш и баси! Е баси вълните! Е баси дървото! Е баси колелото! Баси работата, бе! Е баси чумата! Е баси колелото! Е баси спиран! Е баси спирачката! О, е баси спирането! Е баси! О! Диджей! И баси колата! Диджей, е баси ръката! Диджей, сливе сърнята! И баси колелото! После ще това музика, бе! Ходим към пицарията. Към пътя малко. Не! От тук пицария. О! И баси училището. Майко! И баси гъста! И баси спирачките ред правят! И баси мамата, човек! И баси нещата! И баси колата! Айко, моя жълтургина бина! И баси хиранито! И баси нещото! И баси колата! И баси колелетата да ти бъде! Ай! Нема! Тарика 322! Тарика 323! Тарика 324! Специален поздрав за Климен! Вали! И диджей Габи Трепача микс! Видели ли това?